с мощно действие за премахване на петна, за съвършена чистота. Какво свежо ухание! Новият персил Lavender Freshness. Етаж на гроздо през новата година на нова сцена. 15 и 16 февруари в Театър София. Само в Здравей България, окупация втори рунд. Наживо ще ескалира ли напрежението пред врата? Отцепва ли АБВ 20% от гласовете на БСП? И още, кой как гласува в партията ГО Георги Кадиев? Украйна гори. Наживо, пратеникът на Нова Николай Дойнов. Ще ни наказват ли, ако не декларираме старите вещи и книги от дома? Затвор за една цигара марихуана по темата Владимир Каролев и Тихомир Безков. Следим на живо и зимната обстановка. След 9 поп-фолк звездата Елиана.